3. Момлев играл. Добре, добре, да е жив и здрав. Та! Това е положението, но това би е миналата година. Така че всичко е голямо настроение. Добре. О, е при казак е бил. Добре. Обаче хановете. Два сезона. Тук. Две много славни ери за хановете. Точно така. Долна чета ханове, долна чета. Всъщност този съюз, мога ви кажа, че са доста интересни. Преди бяха много интересни. Поради факта, че в 2-7-1, защото тогава си бяха заедно, сега действително са заедно, поне една част са заедно в 2-7-7 и това е много важно. Защото те се опитват винаги да бъдат заедно и винаги да си помагат. Искам да ви кажа едно нещо. Съюзите не случайно ги има, за да могат да си помагат, за да могат да случват тези неща. И сега, малко ще покажем другите. А така ли ръчето, да е жив и здрав. Нивото на акаунта му е 65, добре, и това ще покажем. Друго нещо, което искам да ви покажа, е това, което се случва. Така, тук, което разбивате, така, тук е на нивото, тук точките, класирането, тук са важните неща. Тези неща ще ги разглеждаме следващия път, така че сега ще просто ще ги показваме. Така, Явче пак ще го покажем, защото днеска за втори път нищо. Той пак ще се чувства поздравен. Така, пак ще го покажем така моделите и медалите. Така, медалите. Така, живеем с лайф и голямо настроение. Така, малко паш ме интересува какво случва. Значи имаме... бая точки имате. Браво, бе. Браво, браво, браво. Добре се разбива човека. А, така ще си 9. Браво. Само така. И така, продължаваме с Хунот. Аз сте Хунот. Я те видим тебе. И бац. И я те видим сега тебе какви са... Какви интересни медали имаш. Радим сега. Ето, виждате. Опитни, опитни, да се знае. Колко пъти си бил хановете. Славни, славни времена. Браво, човек, браво. Живи здрави аз. Всички да сте живи здрави. Много му радвате. И така, продължаваме с Асока Тано. Така, добре. Колко медали имаш? Я да ви те видим сега. Да ви знаете, че за първи път показвам медали по такъв начин, по много така, даже и златни медали. Това са хора, които знаят как да играят още по... Те са проиграчи. Те са проиграчите на... в Империя онлайн. Поздрави! Поздрави от павката. Мерси на павката. Мерси. Де жив и здрав. И пак казвам. Много е важно тук да разберете, че в Империя онлайн можете да намерите приятели. Може да намерите даже правилния си да си говорите, да събирате. Съюзите точно за това ги има. Мен ми се случи да намеря два съюза такива. Така че имам приятели вече. Така че, да. Но в момента сме на тематика да говорим за 277. Още маличко. Така. Та, голямо настроение. Браво, бе. Чекай се. Добре. Продължаваме. Се радваме. И един докъде ще стигнем. Така, добре, нас ни интересуват другите. Да ги покажем. Ето го, Wind Mill. Така, защото е много мил. Сега ще го покажем. Сега, да се чувства поздравен Wind Mill. Така, сега ще му покажем има ли медал въобще. Има. Чекай се. Чекай малко. Защитник в териториална надпревара. Сериозно? Добре. Другия път, ви обещавам, другия път ще чета всеки медал, за да знаят хората, че те хора също имат медали. Медал се получава до края на ерата. И... медал. А има и други медали, които са вече
реалните медали, които са като цяло. А това е много важно. Много е важно, когато играеш Imperial Online, да се радваш супер готино. И да не забравяме, че сме българи и трябва да се радваме. Ето и той играе в хановете преди. Така че тук няма случайни хора. Тук има много добри хора. Тук има много така вдъхновени в това, което правят. И това много ме радва. Да има тук български съюзи и има български съюзи. Обаче, пак казвам, тук се намирам на правилното место в този сервер. В 27. Наистина, благодаря наистина на Момнев. Ти го ме чуваш. Или всички, които ме гледате от Съюза, домачета Олд, домачета Скул, да сте живи и здрави. Надявам се заедно да не само да бъдем до края на тази ера, но действително да ви покажа на всички съюзи в B77, че можем да справим и можем да бъдем много така нагоре. Още повече. Тук и аз ще натрупам опит покрай вас. Ах, и чакам с нетърпение един златен метал. И от кога чакам този момент? Да знаете от кога чакам, откакто съм почнал да играя Imperial Online. Значи, едно е да играеш сам, друго е когато играеш със Съюз, ама съвсем друго е. Когато играеш със Съюз, трябва да бъдеш съсредоточен. Много, много съсредоточен. Така, много е важно. Ще разгледаме тези неща по-натам. Така, следващите. Почваме с Теди. Теди. О, добре, Теди. Така, сега Теди.